Продължаваме на цветна тема в "Така го правят жените". Цветозар Мръков ни е на гости и си говорим за цветовете в фъншуй. Споменахме, че те се разделят на инь и ян цветове. Нека да видим сега една графика и ще ни обясняваш по нея кой цвят какъв е, за какво става въпрос. Ето, това е така наречения багуа или 8 триграми. Това е така наречения, може да се каже, магически осмограм или един от основните инструменти за работа в фъншуй. Защото в фъншуй всяка зона, т.е. четирите посоки на света и четирите подпосоки си имат определени цветове. Както виждаме, само че тук в Китай нещата са обърнати. Това е компас. Само че юга е нагоре. Тоест, там където е девятката, триграма ли, там е юг. Там е юг. Долу на единицата е север. Цвета на юга е червен, цвета на севера най-отдолу е черен. По същия начин цвета на запада, който в случая е в дясно на седмицата, е метал, бяло, метални цветове, по-скоро към бялото. Цвета на сребристо, цвета на изтока е зелено във всичките му нюанси. И така с всеки от под... Така да повторим: юг червено, север черно, запад сребристо, бяло, сиво и жълтите цветове са цветовете на земята. Тоест тези сектори се смятат, че са под стихията на елемент земя, чието цвят е жълтия и кафевия също. Затова е много важно къщите да... Знам, че ще ме питаш какъв цвят да ти е спалнята, но аз веднага ще ти отговоря, че преди да боядисаш своята спалня, трябва да се съобразиш с това в каква част на жилището като посока се намира тя. Тук става много сложно. Аз тогава да започна пък от външната обвивка. За там можеш ли да ни кажеш нещо? Какъв цвят да си боядисаме къщата, пък вече ще гледаме коя стая на... Значи, колкото е по-ярка къщата, толкова е по-добре. Това е най-общото правило. Тук има ли значение какво е нейното разположение, на къде гледа входа? Да, по същия начин. Значи, когато традиционната българска къща, говорим за селска къща или за вила, е обърната на юг или на югоизток. Входа. Лицето на къщата. Затова цветовете там трябва да са янските цветове. Жълто, червено, оранжево, топли цветове, хубави цветове. Задната страна на къщата, там където са северните части, има по-малко слънце, естествено по-малко поток от енергия. Там вече са синьото, там са черното. Това са инь цветове. Като пак не бива да забравяме, че инь и ян не са доброто и лошото. Едното е активното физическо начало, а другото е духовна извисеност. И двата вида цветове ще намерят място в дома ни, според посоката, разбира се. Аз си предлагам да хванем основните цветове, да кажем кой е инь, кой е ян, за да си направят хората сметка, кое е на юг, кое е на север. Аз имам и видеоматериал там, ако го пуснат, смисъл снимка, имам при колегите. Имаме ли готовност да видим снимката? Но си взела и фулмастри. Това ли ни трябва? Това са чакрите, за тях след мъничко ще говорим. Следващата снимка. Тоест, тук идеята е, че чакрите, т.е. енергийните центрове в човешкото тяло, също са свързани с цветовете. В тази връзка ще можем ли да си поговорим по-късно и за дрехите, които носим, и за техните цветове? Както започнахме с нашите дрехи. Значи, добре. Не, ето. Ето. Значи, това е спектрален анализ на светлината. Така изглежда светлината, разделена. По средата е зеления цвят. И в случая инските цветове започват в дясно. Тоест, след зеления идва синьо. Можем ли пак да пуснем тази снимка? Докато стигнат до лилаво. Или даже виолетово, може би, накрая. От синьо надясно са инските цветове, които ние използваме за да засилим интуицията, да засилим вътрешния мир, да засилим вътрешния покой, за пораждане на идеи. Когато помещенията са така, когато ние сме облечени така. И обратното, от зеленото към ян, към движението, цветовете вървят зелено, жълто, ако искаш да задържа инските, ти янските. Хайде така да се разпределим. Зеленото, в което и ти си облечена. Да, сега показваме как върват. Не са ми много точни цветовете, но това намерих на сина ми от арсенала. Тоест тук нещата вървят от зеленото, което си има за нулев цвят, цвят на равновесието. Той нито инь, нито ян. Той е много балансиран. Жълто, оранжево, розово, докато се стигне до тъмно червено, наситено, 100% червено. Това са янските цветове. И обратното, от тук към мен вървят тези вече, които споменахме. Синьо, тъмно синьо, лилаво, докато стигнем до
Виолетово. В общи линии по-студените тонове са са тези, които дават спокойствие и дълбочина на нещата. Да, ясно, пък това тук са по-топлите. Тоест, например, в едно помещение, където работим, трябва да концентрираме мислите си. Са по-подходящи? Са по-подходящи янските цветове. За работа. Значи, виж, в твоето студио са предимно топли цветовете, т.е. янски. Имаш и в пастелната гама на синьото имаш цветове, но те не са преобладаващи. Те са фактори от интериора, които дигат вибрацията на духовната мисъл. Но виж, че ти преобладаваш червения нюанс. Да. В работните помещения трябва да преобладава червеното. Може би червеното, жълтото, розовото да преобладава. Ярките цветове, там където работите. Аз пак ще се върна на спалнята. Там където почиваме, въпреки че е важна посоката, пак да уточним разположението на вашите стаи, там където почиваме, все пак кои цветове ще ни успокоят? Значи тук работим с студените, с синските цветове, но пак трябва да го съобразим с посоката. Например, ако спалнята ти е на юг, където, както видяхме преди малко, когато разглеждахме Багуа, ако спалнята е на юг, естествено, че няма да я будисаме в червено, защото там няма да правим само секса, трябва и да почиваме. Да. Затова фъншуй дава различни варианти на това, на решаването на цветовия проблем. Понеже юга е с елемент огън, ние можем да захранваме юга с предходния елемент. Това са цикъла на 5 елемента, които ние с тебе сме го говорили. Нашите зрители сигурно го познават. Ето дървото поражда огън. Дървото е цвят зелен. Тоест, ако спалнята ни е на юг и решим да я засилим с естествения цвят, не бива да използваме червен, защото той ще ни прече на съня, но може да използваме зелен. Зелена спалня. Който да подхранва, казвам като пример, който да подхранва огъня, но чрез зеления цвят, а не чрез червения. Може да я направим розова. Нюанс на червеното. Да. Добре, розова и зелена стават за спалните, ако са на юг, нали така? Да, ако са на юг. Така може всеки сектор да бъде разгледан, всяка посока и подпосока. Като каза розово, все пак да попитам за детските стаи, този разпространен вариант за момиченце розово, за момченце синьо, ти подкрепяш ли го или не толкова? Как да ти кажа, аз специално за това нещо съм на мнение, че това е едно суеверие по-скоро, защото момченцата като начало, изначално са с янска енергия, нали? Мъжка енергия. Да. Те са много палави. Момиченцата също са палави, но те са си с женска енергия. Когато ги обличаме, родителите ги обличат, те обличат нарочно момченцата с синичко, което казахме, че е инска енергия, спокойна, за да го успокоят, а момиченцата са розовичко и червено, за да им се даде мъжката сила. Тоест отново се връщаме на инь и ян. Да. Обличаме ги с това, което нямат, което им е в по-малко. Едва ли хората са разсъждавали точно по този начин, когато са... Аз си мисля, че това си е едно много древно виждане. Много интересно. Въобще не бях предполагала. Мислех си, че просто на момиченцата им отива розово, пък на момченцата им отива синьо. Не знам. Синьото прави момченцата малко по-пасивни, по-предпазливи в игрите си, а момиченцата повече енергия, повече движение им дава. Добре, питахте за почивка, питахте за работа. За да създадем романтична атмосфера, какви цветове да използваме в помещението? За романтичната атмосфера е много важно да има янски цветове, т.е. топлите цветове. Много е хубаво да има свещи, защото свещите променят когато има естествен огън, той съвсем по различен начин изглеждат цветовете от интериора. Приглушената светлина също ужасно много променя съотношението на цветовете. Затова винаги казвам, че когато се прави едно жилище дизайнерски, когато се хвърлят големи средства да се боядиса с качествени, хубави, ярки бои, трябва да се обърне не по-малко внимание на осветеността. Да. Затова в една интимна обстановка, освен цветовете, са важни и осветлението. Когато осветлението се намали, е изчислено, има изследвания такива, че ретината на окото започва да се отваря, което е символ на възбуда. Така се създава изкуствена възбуда. Ясно. Сега ще ти покажем една снимка на една спалня, да ни кажеш колко романтична е тя или пък не е и как биха се чувствали двама души в нея. Ето червената спалня. Цялата е червена, отгоре до долу. Да, тук също преобладава червеното. За спалня аз казвам, че не го съветвам. Да. Не съветвам. Каза, че ако искат ярко, по-скоро розово, отколкото червено. По-скоро розово, да.
Ето, тук са отново червени. Тук сме, подбрали червени. Казваш, че твърде агресивен, силен цвят. За спалня, да. Това вече сигурно е за дневна. спалня, да. Чакай да те питам, аз пък съм си избрала за моята спалня коралов цвят. Това добре ли е? Не е червено, но пак е ярко. Като цяло или част от интериор? Стените са, да. Без да знам къде се пада твоята спалня в сектора аз не мога да се оправя. Но мисля, че е добре във връзка с това, че ти си млад човек, който спалнята използваш не само за сън, така да го кажа. Но като вземе да ти пречи, може да добавиш нюанси на инските цветове. Може да добавиш синичко, виолетово като нюанс, като аспект, като атрибут нещо. Да, тук първата снимка, която видяхме, беше всичко в червено, и стените, и чершафите, и всичко. Искам да те попитам вече, като се съобразим с разположението, разбира се, и с енергията на стаята, изберем точния цвят. Цялата ли стая да я направим в този цвят, и обзавеждането, и стените, и всичко? Или пък просто да присъства като основен? Като основен цвят просто трябва да има акцент върху един от цветовете. Да. Чудесен пример за това е вашето студио. Ето виж как се преливат цветовете един в друг. Има от всичко по-малко. Така ли да направим и с обзавеждането? Така трябва да бъде и къщата, и офиса по същия начин трябва да бъде подреден. Не трябва да се залее с един цвят. Тоест, ако искаме много пари в офиса, добре, използваме червеното, но не го заливайте, защото елемента огън ще изгори всичко около себе си. Разваля се вече структурата на 5-те елемента, където те трябва да са в хармония. И как да постигнем баланса? Може би да сбъркаме и някъде да направим грешни цветови съчетания, които не са за това има консултанти по фъншуй. Да. Винаги да се съобразим с 5-те елемента, за да постигнем този баланс. Значи не трябва да има леко преобладаване на някои от нюансите, но като цяло дома трябва да живее в хармония. Да, аз съм виждала и такива стаи, които всяка стена е в различен цвят. Това приемаш ли го? Да, приемам го. Зависи пак как са подбрани цветовете. Зависи от посоката на стената, зависи от, например, такива експерименти могат да се правят в всекидневните. Да. Защото всекидневните са мястото, където най-много може да се експериментира. Там се събират много хора с различни енергии, там хората се веселят, там хората прекарват такива мигове на отпускане, на разтоварване. Там не се спи, например, както е спалнята, където трябва много да се внимава с цветовете. Там не се готви, както е кухнята, където се приготвя така наречената човешка ци. Ако си правите експерименти с цветовете, правете ги в хола, в всекидневната. Добре, ще продължим да си говорим за цветовете и фъншуй, както за дома, така и за облеклото, но след новините по BBT. Сега най-важните вести от деня и Ками Александрова. На финала на "Така го правят жените" остава да видите какво сподели пред нашата камера Жизел Смит, която посети България преди броени дни. Останете с нас!